Влизам, гледам, виждам пушки и пистолет. И си казвам, това пушки и тоя пистолет. Бам, през бабуната. Пръста ми е на спусъка. Кажи, бе! Звъни се на вратата и аз отварям. Бам, полиция. Дом. Не съм го оцелял, мамица. Верно ли си стрелял с някаква пушка през прозореца? В Германия. В Леверкузен. Значи, как ще извадиш пушка през прозореца? Казах ти, че в повечето моменти нямаше какво правя. Тренировка вкъщи, тренировка. Добре, и аз не имам какво правя. Е, слушай. Некой ми вземе пушка. И един ден се обикавам с колата. А ти имаш вече колата? Дали, вече ми бяха дали кола. Мерцедес С-класа. Yeah! С-класата бъде, да. Моите... А ти пляскате за Мерцедес С-класата? Не, моите приятели, защото сега мъже сме. Да, така е. И мъжете на моменти си ги мерят с колите. Което е абсурдно. Нали, аз последствие ще кажа нещо по тази тема, но тогава, нали, моите приятели, Мерцедес С-класа, Мерцедес С-класа, така да им кажеш. Това се ви, да, това кажи. И аз нямам никаква представа какво е Мерцедес С-класа, отивам, казвам, искам Мерцедес С-класа. На Леверкузен? Да. Малко ме изгледаха така, нали? Извинявай. Но дадоха ми някакъв. И аз сега гледам я и сигурно си викам, и това е Мерцедес С-клас. Няма какво да, аз не ги разбирам тия коли. Ти очигулката? Очигулка на Мерцедес. И вечерно време, къде нямаш колопра на колата и... Так. И с улицата на Леверкузен. Тупак свири, батко. Тупак, такава музика. Но маршрута, който имах, си го научавах. Преди това пеша ходех, гледах, защото нямаше... Нямаше навигация и ако се изгуба... Не мога да се върна. Не мога да се върна. И беше много смешно. И аз не... И разбира, нали? И сега слушай, ние сме мъже. И аз как ще кажа на някой, че съм се загубил, бе? Това да, ще то, бъде не бати срамното нещо. Факт така. И това ходех първо плахо така с колата до някъде, връщам се. После още, след това още малко по-далече, връщам се. Нали? Успяваш. Да. И умствено си знам къде е маршрута и така си направих един маршрут и си обикарах с колата, слушах си. И един ден, докато си обикарам, виждам магазин, тогава се продаваха газови пистолети и пушки. Да. Влизаш в магазина. Страшна идея. И можеш си купиш газов пистолет и пушка. Да. И аз идвам от България, балканците сме такива огън хора. Кво ми трябва? Имам Мерцедес С-клас. А, пушка! Да, да знаеш, че яко са ти писнали тия немски филми. Влизам в магазина, гледам. Нали, аз влизам в магазина, си купа нещо, обаче не влизам с идеята да си купа пушка и пистолет. Влизам, гледам, виждам пушка и пистолет. И си казвам, даже знам, ако си казвам, викам, това пушка и тоя пистолет. Е, добре, бе, ти играеш в Леверкузен, те те знаят, как ти дават пушка и пистолет. На то не играе последната седмица. Чакай, те не ме познават, в магазина не ме познават, не знаят кой си. Аз в главата не ми мина, на мене през главата не ми мина, футболист, Леверкузен, така надава. Пушка, пистолет. Взимам си ги. Това ми трябва. Излизам от магазина, пушката е в такова и си я носа така. Пистолет съм си взел. Кажи, бе, човек. И хубаво така. Тръгам си ги в колата. Това са. И съм най-гордия човек на света. Да. Тея примери са смешни, ама, нали? Не. Проблема е, че тогава той е гледал Кръстника на немски. И е видял само пушката и пистолетите. Тези има примери... Мерцедес. Не. Тези примери са смешни сега. Не го правете вкъщи това. Не го правете. Това беше едно време. Влизаш в магазина, купуваш си нещо такова, купих си колата и сега сложил съм ги вкъщи. Сложил съм ги и гледам. Ето готово. Сега гледали сме всички филми и аз в момента се чувствам като гангстър. Да, естествено. Пушка, пистолет, отвънка, Мерцедес. Всичко имам. Успял съм живота. Седа, гледам ги. Да. И сега си викам, пушката ще с мен, ако тръгна с колата да носа, нещо много трудна задачата. Дай ще вземе късто оръжие, пистолета с мен. И кога ще го ползваш? Вода си диалог. Да, ще го ползваш. Вече на време няма хора. Тогава ще. Качвам се на колата, маршрута си го знам и си карам. Пистолета е до мене. И търся място, където ни... Бат Пешо!
да. Тук си имаме такъв дух. Свикваш и пешо, и той се включва. И ти какво тръгваш? Карам и търся място, къде да, да няма хора, за да мога да гръмна с пистолет. Газов пистолет. Да, газов пистолет. Да, и търся място, за да мога да изкарам мъжкарското в мене, да се почувствам мъж. Абсолютно, да. Като едно време, де сте гледали клипове по сватби и тем подобни, аз бях е така в колата. Намирам място, спирам, слизам. Некой паркинг, сигурно. Паркинг беше, да, точно така. Некой паркинг. Обаче, почвам да се оглеждам, нали? Гледам хора. Опитвам се да видя в тъмното, някой дали няма да дойде. Няма никой. Слизам. Мале. Плахо. Въпреки всичко, плахо. Да. В крайна сметка. Как плахо? Ти си човек с пистолет. Пистолет, но плахо. Плахо, защото няма други хора. Ако имаше други хора, аз знам всичко. Плахо пред себе си, няма проблем. И слизам, взимам го и пак гледам, оглеждам се. И така, па. Оглеждам се. И чувствам се по-добре. Така. Велики история. Слушай, чувствам се по-добре. Чакай да стара. Стреляш? Чувствам се по-добре. Стрелям. Бум-бум. И държа пистолета. Така и хвала. И в същото време гледам дали да не дойде някой. Дали ходиш? Далеко. Дали, гледаш така дали идва някой. Не идва никой. Обаче в същия момент... Нещо ти не мисля. Казва в пистолет. Мирише. Спуска да, миризма. Да. Викам, тук нещо пистолета ли... Аз нямам представа какво значи казва в пистолет. И си викам, пистолета ли е щупен? Не знам какво си. И си викам, сигурно да, ще пробвам пак. И... пак се оглеждам, пак се таковам. Да. Няма, не идва никой. Този път съм фанал така. И заставам. И си... Филми. Филми. Как филмите могат да са лош пример? Да. Филми... Дом. И в същото време, докато правя така, се вживявам, че нали, съм някакъв гангстер. Не си бях взел качулка, нали? Стрелям. И начесах си крастата, почувствах се повече мъж. Разходих се още малко, да. И викам, айде, вероятно, нали, тренировка. Трябва да се прибираме. Качвам се в кола, в C-класата. Качвам се. Да, качвам се в C-класата. Да, пистолета прибираш си. И тръгвам. Обаче пак сме гледали филми. И караш. Седалката е така, седно. Имаш гаджет от тебе. Гушнал си седалката. Да, гушнаш седалката и караш така. Само че в същия момент аз съм гушнал и пистолета. И си го държам. Значи вместо цигара ти си еволюирал с пистолет. Yes. Обаче осъзнавам, че легнал полицай. Още тогава имаше легнал полицай или бабуна, не знам кой имаше в Германия. Карам, бам през бабуната, пръста ми е на спусъка. Кажи, бе! И се чува пум в колата. Значи... Ако някой е карал кола, C-класа, и е стрелял с пистолет газов в колата, знае за какво става въпрос. Хора. Ужас, човек. Хора. Направо. И бам! И аз продължавам да карам. Обаче 4-5 секунди по-късно... Да, то смърди, това че... Почвам да ми смърди, там даже не знам на какво, някакъв газ, нещо такова. В един момент очите. Учите. Люти. Люти! Не мога да видя нищо. Почваме така да карам и търся къде да спра. Аз съм на магистралата и търся там някъде къде да спра. Ужас, почвам. Фърлих пистолета, такова. Излизам от пред колата и почвам да се търкам. Вода нямам. Нищо не виждах. Нищо не виждах. Даже не знам как се прибрах в последствие. Очите ми червени. Гледам се вкъщи. Направо се вика, мале, ужас. Това беше историята с пистолета. Представяш си, ако беше с пушката, боже, и как човек не се учи от грешките си. И 2-3 дни по-късно същата история. Седа... Не има такова нещо, бро. Седа и пак, защото тренировка вкъщи, вече съм изгледал всички DVD-та в видеотеката, няма какво да гледам повече. И гледам и... пушката. Не съм я пробвал. Не съм Обаче, нали,
държиме страх вече за колата с пистолета и затова решавам да направя следното. Взимам едно шише, такова по-голямо, пълна го с вода, защото ако го сложа, така сигурно ще падне. И решавам да го сложа на улицата. Имах тераса. От терасата видях къде ми е най-удобно да го сложа. Излизам... Слезнах. Леле, майко мило. Гледам къде е най-удобно да го сложа. По диагонал нещо беше. Напълни го с вода. Отивам, оставям го. Вечерно време, нали? Излизам, пак се оглеждам, почвам. Слагам го. Тъгедък обратно, връщам се в нас. Пушката тя така се... Така ли беше или имаше отдолу, се слагаше с такива едни сачми ловни ли, не знам какви бяха. Чашки има ми бяха. С скоп. Да. Като снайперис. И аз вече съм в друг филм. Аз съм снайперис. Вече си Рамбо. Аз съм снайперис. Аз съм снайперис. Пред нас е така съм фанал пушката и така си хода с нея. И се подготвям. Излизам на терасата. Излизам на терасата. Другия момент е, че съм го сложил шишето под лампа. На улицата, която свети. За да, мога го, да го виждам. Да, да го виждаш. Аз съм помислил всичко. И съм го сложил. И отивам с пушката. И вече, аз даже съм гледал как стрелят снайперистите. А, така. Нали? Да. И така, и така. Даже съм го сложил, имаше парапет на тераста и съм го сложил. Тоест, минавам през всички позиции, за да задава кой ме е най-добре. С колпа, намествам си с колпа, нямам никаква представа. Ко правя, но гледам там нещо върта. Да, върта, викаш. И пак, преди само такова, само се оглеждам. Вкъщи ли това? На терасата. Шишето е на улицата. Коли там минават. Обаче този момент нямаше никой. Дебна, като няма никой. Хора, ако минават, изчаквам. Там, пум! Стрес! Стрелям. В един момент, т.е. пум! Стрелям. Слагам пушката тук, да не се вижда. Стрелям нещо. Да не види някой. Да, е така. Няма реакция от никой от съседите. Вада пушката, гледам през скопа дали съм оцелил шишето. Нали, това гледам дали съм оцелил шишето. Хм, не съм го оцелил, мамица. Вторио. Завъртам пак тук, защото така съм видял, че се прави. Да. Не знам какво се случва. Вторио, бе, пум! Пак прибирам пушката и пак гледам. Няма никаква реакция. Викам, гледам. Този път май го бях оцелил, защото аз бях напълнил вода. И нарочно е до тука някъде и ако целя тука, водата да почне да тече. Да, почне право. Тоест, цял план съм си направил за главата, да виж? Да. И така няколко пъти, сигурно 4-5 пъти изстрела, начесах си красота, отивах, взех шишето, си викам сега колко съм добър, съм станал, отивам, взем шишето. Нищо. Нищо. Не, и се разочаровах от себе си и викам, и друг път ще пробвам пак, нали? Никакви последици нямаше от това цялото нещо, докато брат ми не ми дойде на гости. А, така, айде, ужас, ужас. И той така един път като мене се разхожда из къщата и... А, пушка. Пушка. Абе, майко, се съм видел в чудостта. Пушка. И брат ми пушка. Аз не му казвам, че имам пистолет. Пушка, имам пушка, да. Ама стреляш ли по нея? Стрелям, ама трябва да си много опитен за нея. Ти не се стрелял. Знаеш, какво въртиш отгоре? Трябва да знаеш, чука си. И почвам да му обяснявам. Да. Има си тук крачки, които трябва да се направим. Сега ще сложа един кашон. Не знам откъде намерих кашон. Слагам ти го от единия край на хола. Имаше коридор, ние отиваме в другия край. И ако оцелиш кашона в къщата, значи ставаш, нали? Ще ти, да. Ще ти позволя. Ляга брат ми и застава като снайперист, т.е. лягаш на пода, на почките, да, и застава и вика, така ли правя? Правилно? Викам, не, спокойно, сега ще ти покажа той, сега знам всичко. Намести се такова, бам! Леко до стъклото, маля, викам си, майко. Той се удря стъклото на къщата. Да. С ма, да. Пропуска това. Викам, дай още един път. Втория път го оцели. Вика, много хубаво, брат ми, това е интересно. Викам, интересно е, но аз трябва да тръгвам за тренировка. Но и някой път ще ти сложа шишето на улицата, да видиш аз как го целя. Аз отивам на тренировка. Връщам се. Влизам. Сега, не знам как точно е станало в цялата синхронизация. Влизам и го гледам брат ми с пушката. И идва от терасата. И така, върви към мене. И така леко изпочне. И към, какво е? Ами, сега не те чаках. Шише, сложих я шише, изгледнах с пушката да стрелям, бам, обаче минаха хора и ме видяха. Кажи, бе! И аз как те видяха? Ми видяха, ме и аз се прибрах. И не знам колко.
Ама как те видяха, бе, човек? Нали ти казах, изчакай ме, аз вечерно време стрелям, да няма хора. Имам си план на действие. Има си вечерно време за стреляне. Имам си план на действие и така нататък. И говориме и нещо суматоха. Аз почвам да мисля някакви варианти, не знам кой, не знам що, не знам. И половин, сигурно един час нещо се притесняваме и се звъни на вратата. Да. Звъни се на вратата и аз отварям, бам, полиция. А полицаите в Германия... Майко мило, и ти с пушка? Стриктни ужас. Сега аз не говоря все още добър немски. Да. Тоест английски. I don't speak German, sorry, нали? И почваме на английски. Опитвам се да си измъкна ситуацията, все едно ако ми каже нещо, да не мога да разбера. Да. Перфектен английски, вади. Не. Ега ти късмет. И почва да ми обясня. Имаме сигнал. Преди малко ни се обадиха, че тук е стрелено с пушка. И аз какво да кажа? Та, взимаш ролята и казвам ми, да, аз стрелях с пушката, извинявам се. Той си играе по-големия брат. Да. Ето няма как иначе, аз живея там, брат ми е дошъл на гости. Няма да се повтори къде е пушката. Аз вада някаква физиономия, нали така, която да те съжалят под някаква форма. Да, търси пушката, да. Пушката, да. Къде е пушката? Поглеждам брат, да е пушката, бе. Те седат на вратата, не влизат. Носа пушка, те са двама полицаи. Един мъж и двама мъже, мисля, че бяха. Давам пушката и я показвам. И почвам да обяснявам, че е въздушна пушка и така нататък. Нали, да. Не е нещо опасно. И той почва да казва, нали, не е опасно това, ако цели човек в окото. Нали, знаете какво се случва? Аз всъщност дори нямаш, не знаех какво да кажа в този момент. И се моля. Моля ти се. Пак почвам да се моля. Моля ти се. Нали, нещо да не вкарат затвора. Тук аз играя футбол. Как мале, всичко свършва за мен. Е ужас направо. И то гледа. Гледаме мене, гледа пушката. Нали, лисен. Нали. Даже аз не си спомням дали му казах, че играя за Леверкузен. Да се опитам да се измъкна по този начин от цялата ситуация. Да. Леверкузен, аз съм играч на Леверкузен. Обаче май го пропуснах този момент заради от срам. Мисля, че от срам беше. И той гледаше пушката и сигурно не знам някакъв момент на късмет, може би. Да. И да не се повтаря повече това нещо. Айде, конфискуваме пушката, но това нещо да не се повтаря повече за последен път. Нали, знаеме къде живеете вече. Да. И ми конфискува пушката, всичко хубаво. И аз затварям вратата. И не знаеш как ти улеква, като затвориш вратата. И ще свърши. И седиш така. И в същия момент поглеждаш на другата страна. Ще ти е момица ти. Брат ми е там. Да, точно. Брат ми. Ей, затова ли се докарах тук, бе? Не се задаваш проблеми. И на същия момент ти е олегнал едно такова. Такива някакви истории постоянно се случваха. Пак повтарям. Don't do this at home. Нали, не се прави вкъщи. Това е нещо, което беше едно време, други времена. Други времена. Но показателно е какво скуката на моменти може да причини на човек да прави. Да. За добро аз имах късмет в по-голямата ситуация. Или може би си бях направил много добър план на действие, докато брат ми не го освети. Той нали? Го се сипал, да. Той го се сипал, но пистолета остана в мене. Да, пистолета остана в мене и след това, като заминавах за Англия, аз го държах в нощното шкафче. Или отгоре, защото като си лягах, нали, лягаш си, имаш пистолет. Гангстърско, никой нищо не мога да направи, аз тук съм. И в последствие го забравих в шкафчето, в нощното шкафче. И някой, ако го намерил, сигурно си го е взел. Защото това беше пак така квартира на футболисти. И следващия след мен е сигурно отваряш шкафчето и кой жах, пистолет. Значи ти от квартирата на линиите си създал ново квартира в Леверкузен. На пистолета, да. Но това беше такива ситуации, в които наистина не от скука, не от самота... От гангстер лък, да не? От това мисленето, което си като момче искаш да подражаваш на някой и си гледал някакви филми. Келешлък, да, точно келешлък. И е такива примери, в които за щастие са свършили, нали, както трябва.